Здравейте! Днес ще плетем верига от възелчета. Това е двуцветна плетка на основата на лицева, която се изпълнява с единия цвят, и тази веришка от възелчета от втория цвят. Състои се от 3 бримки и 6 реда. Може да се плете в кръг. Подходяща е за женски и детски дрехи с приложение в есенно-зимния период. И така, мострата е изплетена от 2 цвята от палитрата на Lana Gold с куки номер 4. Започваме от опаковата страна и ще изплетем 4 реда лицева плетка с сиви цвят, след което на 5 и 6 ред ще оформим тази верига от възелчета. Мострата е с по две бримки в единия и в другия край, за да може, въпреки че сме с 2 цвята, да направим такъв хубав релефен край. Започваме от опаковата страна. Имаме 2 крайни бримки. Първата сваляме, втората изплитаме. И плетем опакови бримки до края на реда. След което плетем лицеви бримки. Следващия ред, на третия ред плетем само опакови, на четвъртия плетем само лицеви. Аз ще ги изплета, вие също, и ще се срещнем на 5-я ред. Ето изплетени 4 лицеви реда. Сега сме на 5-я от опаковата страна с втория цвят. 2 крайни бримки имаме, сваляме едната, другата изплитаме и продължаваме последния начин. От първата бримка изваждаме 3 по една опака, наметка, втора опака. След това сваляме 2. Отново една опака, наметка, втора опака. От една бримка изваждаме 3. Сваляме 2. Една опака, наметка, от същата бримка, втора опака. Сваляме 2. Една опака, наметка, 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 втора опака. Последните 2 бримки, едната сваляме, другата изплитаме. 6 ред от лицевата страна. 2 крайни, едната сваляме, другата изплитаме. Сега, за да образуваме възелчето, просто тези 3 ги изплитаме опаково по този начин. Сваляме 2 бримки през целия ред, конецът е отпред. Опаково, сваляме 2. Опаково, 3 бримки, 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 сваляме 2. Опаково, 3 бримки. Внимаваме да ги захванем 3-те. Сваляме 2. Опаково, 3 бримки и стигаме до последните 2, които едната сваляме, другата изплитаме лицево.
И ето е нашата веришка от възелчета. Това е за сега. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако урокът ви е харесал, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!